да е нещо специално. Това е първия ми клип. И само искам да знаете, че това ще е най-новия канал, който ще се в YouTube и Youtube. Да, аз снимам и просто искам да обявя новия ми канал и ще се върнем, като започнем с днешните игри, само да обявя, че ще играя Critical Ops, друга игри много, Minecraft най-вече. И ще се върнем, като започнем с играта Sky Wars. И да, хора, ето върнах се в League Sky Wars. И сега ще малко ще поигра, нали? Да. Да, тук е брат ми, най-вече с него ще снимам. И ето влязохме в някакъв гейм. О, яко, това е GG гейм. И ще играя такова, поне две игрички. Тук няма никой. Едно и почва играта. Естествено, аз си гледам в коментарите и просто ми напишете на какво искам. Искате да игра, има тук и има Bed Wars. Знаете също като Egg Wars, само че пазиме лего, вие го знаете. И така нататък. Ето, да. Опа. И да, общо взето такива клипове ще снимам. Critical Ops повече ме кефи. Там това е яка игра. От две игрища може да се направи Iron Match. Обаче, не знам, така също е добре. Само че обаче нямаш пръчка. Да, нямам пръчки. Ема аз мога да се направя. То налием дърво. Autospeech. Autospeech, къде ще ходи? Към теб е. Не бе, не виж към снежния човек, който се запъти. О, то са толкова назад. Той още си бърка в честовете. Лига си. Сега какво кажа, ще си бърка в Но ще бърка в тък. За малко да кажа. Да? Той вижда ли ме? Не. Не. И накрая ще си изпроси предаха. Бърдах, да. Накрая ще го убия. Ма той ще се фърли пък и... Ето го са. Идва. Качай. Мани. О, не ме вижда. Нали? Но... Видяме. Ама ни пука. Дай ми на газа. Малето се върли. Не се хвърля, аз съм бутна. Ама този как има диаманти на вече? О, мале. То направя си го от две диаманчета. Сега то спичага, идва към мене. Бетле ще бутна. Мали, то си идва към отгоре. Абе, мисля, че ще чупа това. Ще чупа просто тейки. Идва. Повей го пък. И що, братле? Що трябва да идваш към мене? Той ще се фърли. Ще ми разкатаеш работата общо взето. Мани. Малетел си. Рип ми. Умряхме. Хора, тук странно, че съм с мичешки скин. То, моля ви, не ме седете, защото то не е важен скина, важно е как играеш. Нали, просто черния ми цвят е любимия ми, нали? И да, последна игра ще изигра на Sky Wars. Ще видим какво ще стане. Нали? Защото не винаги печелим. Но не винаги губим. Често ми случва да печеля. Също някакъв с него панталонисти и слова. Се запомнят тия тъпи скинове. Ще изтина панталон. Това е доста тъпичък скин. Ама както вече казах, скина не е важен, а успехът ти. И така почваме. 7, 6, 5, 4, 3, 2 и 1. И вече почваме. Трябваше да се направи Iron Match, ама не.
GG. Имаме си много неща, много айтоми. Тук не знам, ще пропуснах да ръка. И все пак се бокче. Ако изпаднем в крига на бокчета, така да се каже. Еми, ходи с дървен меч. Пичага. Пичага. Към моето ли ходиш? Не взимай моите делове. Не отива към тебе. Не знам, ма ходи към там, където аз така хода. Бъркав често, супер. Така може да го виеш. Да. До 12 часа. Братле, не. Не. Не, това ме върли. Не си пише. Да, и това ще бъде този клип, хора. Надявам се да ви е харесало видеото. И... Чао, чао!